Това е свинско краче, господине, а това е беконче леко прижарено в тъкани в зелце. Зелето е готово, всичко е готово. Ето винцето тук. Както вече ви казах, Каберне Совиньон номерува 24-та година. И това е. Какво да се прави? Какво да се прави? Да си какво друго да правим, господине? Аз си го готвя, господине, защото трябва да ми го готвя сестра ми. Сестра ми си има работа тя. Ходи, гледа животните. Не бе от магазина, ама е литърче. Аз съм социално слаб, не мога да си позволя 2 литра. Защо не ви виждаме, господине? Защо не ви виждам? Добре, добре. Мгм. Както да е, няма значение. Обажда ли се Калин Бадилова? Тук пък на мене ми излиза нещо за Съби легендата. После ще го гледам. Да. Мгм. С- Да. Скоро няма да кажем до месец, два може да стане. Гледам още един абонат имаме. Мгм. Аз ти казвам, поне 1300 ще направим. В въпрос на време, те сега почват вече така да ни гледат. Мгм. Аз пратих поздрав на перничани и на варненчани, ама не знам дали ще мога го включа в Viber там нещо. Да. Мгм. Да, ще го измислим. Ще го измислим. Мгм. Това е, господина, след обяд, то по отпуск на времето, мога да отида да изкарам малко дръвца, ще видим. Ще си помисля. Мгм.